Здравейте! Днешната трета лекция от поредицата диверсификация ще разгледа свързания и несвързания подход при нейното извършване. Защо компаниите използват свързана диверсификация? Фирмите, които са тясно свързани с продажби и маркетингови дейности, могат да се представят по-добре, действайки съвместно, поради намалените разходи за продажби. Причината за това е, че споделят една и съща търговска сила. Стратегическите приспособления в дейностите по веригата на доставките помагат за този трансфер на умения при набавяне на материали за постигане на по-силна воля и възможности по време на преговорите с доставчиците. Когато управленското ноу-хау и компетенции обикновено могат да бъдат използвани в различни бизнеси, компанията постига по-добре конкурентни предимства. По подобен начин, споделянето на обща технология или използването на едни и същи съоръжения за научно-изследователска и развойна дейност за повече от един бизнес представляват важен начин за постигане на конкурентно предимство. Това конкурентно предимство има стратегическа привлекателност, тъй като позволяват на фирмата да изгради по-силни основи на своята дейност чрез трансфер на умения при по-ниски разходи, общо име и по-добри конкурентни възможности. Също така се получават икономии от обхвата чрез диверсификация на бизнеса в свързани области. Икономиите от обхвата в сравнение с икономиите от мащаба се появяват поради спестявания от намаляване на разходите, а разходите се намаляват, когато съществуват стратегически, така наречени крос-бизнеси. Свързаната диверсификация има потенциал за постигането на икономия от мащаба, който се постига чрез икономия от обхвата. Може да се отбележи, че икономията от мащаба се постига, когато единичната цена за продуктите се намалява с увеличаване на обема на производство. Той осигурява по-рязък фокус за управление на диверсификацията поради концентрация в подобни бизнеси и може да доведе до по-големи консолидирани резултати от стратегията за концентрация на един бизнес. Самостоятелното предприятие не може да се представи по-добре от дружеството, което има свързани предприятия. Може да се създаде стойност чрез споделяне на ресурси между различни бизнеси, което включва по-малко рискове, защото компанията се мести в бизнес области, за което висшето ръководство на фирмата има известни познания. Данните от изследванията показват, че свързаната диверсификация не винаги носи повече ползи от несвързаната. И така, въпросът, който стои пред нас е да решим кога трябва да се избере свързана диверсификация. Опитът показва, че е полезно за фирмата да се концентрира върху свързана диверсификация, когато са налице следните особености. На първо място, основните компетенции на компанията се прилагат в различни бизнес ситуации. Ръководството на фирмата е достатъчно способно да управлява делата на няколко предприятия едновременно, а синдикатите в компанията не се съпротивляват срещу трансфер на бизнес и работна ръка, както и на други ресурси. Докато бюрократичните разходи от прилагането не надвишават ползите, получени от споделянето на ресурси между бизнеса, такъв ефект е налице. Бюрократичните разходи проистичат главно от усилията за координация, които се изискват сред различните бизнеси на компанията. Несвързаният подход на диверсификация означава също, може би, конгломерат или странична диверсификация. Несвързаната диверсификация включва влизане в нови предприятия, които не са свързани с основната дейност на компанията. Несвързаната диверсифицирана компания има повече от един бизнес, който осъществява дейността си в различни отрасли. Както отбелязват авторите Хил и Джонс, несвързаната диверсификация е диверсификация в нова бизнес област, която няма очевидна връзка с която и да е от съществуващите области на компанията. Веригите на стойността на фирмата са различни.
В резултат на това, диверсифицираната компания има малка възможност да прехвърля умения, технологии или други ресурси от един бизнес в друг, а всяка стратегическа бизнес единица в свързаната диверсифицирана компания е самостоятелно образование и сама по себе си остава отговорна за печалбите. Например, ако компанията A започне първоначално с бизнеса по производство на химикалки, впоследствие се заеме с производство в областта на мрежите срещу комари, а по-късно на сапун за пране, можем да кажем, че фирма A е фирма, която извършва не свързана диверсифицирана дейност, тъй като последващите и бизнеси нямат сходство с основната и дейност, която е бизнеса с писалки. Разграничението между свързан и несвързана диверсификация означава да разгледаме някои прилики и различия. Свързаната диверсификация се извършва в една и съща индустрия. Новите бизнеси са свързани с основната дейност на компанията, докато несвързаната диверсификация се наблюдава в различни отрасли и свързва фирмата с дейности в изцяло нови бизнеси, които нямат връзка с основната дейност на компанията. Споделянето на ресурси и прехвърлянето на умения между различните предприятия са в центъра на свързания подход на диверсификация, а основният акцент при несвързания подход на диверсификация е създаването на акционерна стойност чрез придобиване на нови пазарни сегменти. Свързаната диверсификация е очевидна от общностите на веригата на стойността сред бизнеса. Откриваме обаче липсата на общности в веригите на стойност на различни предприятия при несвързаната диверсифицирана компания. Свързаната диверсификация може да създаде стойност по повече начини, отколкото несвързаната, тъй като ръководството има предишни познания за управлението на подобен тип предприятия, те са по-способни да управляват свързани предприятия. Следователно, свързаната диверсификация включва по-малко рискове от несвързаната. По-високите бюрократични разходи произтичат от координацията между бизнес звена в свързана компания за диверсификация. В несвързаните диверсифицирани компании не стои въпросът за координация между отделните единици. В резултат на това бюрократичните им разходи са много по-малки от свързаните. Тук е момента за моята молба за помощ. Бих желала до края на месец юни да събера 1000 абонати и 4000 часа гледане на моите клипове. Ако съдържанието, което предоставям, ви допада, моля, абонирайте се и гледайте и другите видеа в канала, разгледайте плейлистите, ориентирайте се какво би било интересно за вас. Пишете ми в коментари какви теми бихте искали да разгледам. Кога една фирма трябва да предприеме несвързана диверсификация? Тази стратегия работи добре в определени специфични ситуации. Създателите на такава стратегия трябва да оценят ситуациите и след това да вземат решения за възприемането на несвързана диверсификация. Някои такива благоприятни ситуации са, ако основните функционални умения на компанията не могат лесно да се използват в бизнес, различен от първоначалния. Ако ръководството на компанията може да установи връщане назад или напред. Ако стойността, създадена чрез възприемане на структура за преструктуриране, не е потисната от бюрократичните разходи за изпълнението на стратегията и така нататък. Несвързаната диверсификация има определени достоинства. Бизнесът предполага обикновено да се пристъпи към такъв вид несвързана диверсификация във връзка с няколко предимства, като възможността риска да се разпредели в различни отрасли, да се отчетат перспективите за печалба в тези други отрасли, както и възможностите за компенсиране на загубите, да се увеличи стойността за акционерите, да се постигне бърза финансова печалба и по-голяма нейна стабилност. Как се разпростират рисковете за несвързана диверсификация в различни отрасли? Вие влизате в различни отрасли и по този начин е възможно да търпите загуби в някои от тях, но в същото време в други да постигате благодарение на иновации и инвестиции на компанията много по-високи нива на печалба. Свързана диверсификация е по-малко рискована от несвързаната от финансова гледна точка.
И така, в обобщение, нека не забравяме основната цел на маркетинга. Той означава да доставяме стоки, услуги, които клиентите искат и от които имат нужда. Това означава да получат продукти към тях в точното време, на точното място и на цената, която са готови да платят. Така че е необходим ефективен маркетинг за свързване на производители и потребители. Благодаря ви за вниманието. Ако съдържанието ви допада, моля, абонирайте се. Довиждане!